ще останеш без тая. Ами аз съм тази. Да бе, аз гледах. Нека да мине по-напред. Това кой е? Тодор Тумбев. Тодор Тумбев. Нали сте приятели? Тот. Това е. Как прави е Тодор Тумбев? Много може да кажа. Това е удоволствие. Да, прическа. Ето си ако дреп. Това съм един момчек там от македонския край. Айде, от кой? Кажи си името, бе. Кажи е в Митко. Ама вие имате... Ай, нема после ще го кажа. Прекрасно. Аз съм съмърнявал. Госпожо, вие сте македонка и аз ви предадох в ръцете на най-върлите македонци тук в разбор. 59-та година ни направиха македонци. 61-та година в студентската ми книжка пише македонци. Браво! 61-та година... Добре, тото грижи се... Нека вече да седне малко. Да пробвам ли? Чувате ли там? Чувате!
Добър вечер. Сигур ли? Добре, добре. Безкрайно много се вълнувам за това, защото след един брейк и 3 години отгоре виждам вашите лица. Вие сте ми първите ученици, с които започнах педагогическата и учителската работа. Моята визитна картичка само с няколко изречения. 6 години минен техникум изкарах като учител. След това 2 години спортно училище, тренер като волейбол и баскетбол. След това конкурс в учителски институт, преподавател в учителски институт. 30 години със съответното професионално награждане. Минах през няколко етапи. Завърших второ образование висше, педагогика, обща, специална и спортна педагогика на базата и психология, на базата на което това бяха предишните мои теоретични предмети. Оттам нататък успях да надграда себе си, да положа всичките мои умствени професионални възможности, научна работа, която успях да завърша и да защита в Москва в 85-та година. На базата на което дадах шлифта на моите възможности и вероятно бях на базата на това, оценена и от Министерството получих съответен награда. Министър Фолк, който ме награди. След това, след промените, успяха да ме изберат за заместник директор. Защото директорът, който беше член на БКП. И тогава ги смениха и с 99% ги избраха. Работих една година, но видях, че моето място не е между книжата, че трябва да работя с тях. Моето място е сред младеща, сред студентите, там, където е моята професионална и личностна сила. От 1995 година до 2002 година приключих с моята професионална дейност като кандидат на педагогическите науки. Оттам нататък до ден днешен съм пенсионерка. И затова съм между вас. Позволете ми да ви кажа само две изречения. Бъдете живи и здрави. Семействата. И да има мир, любов, взаимоотношения, разбирателство. Да са живи и здрави децата ви, внуците, дочакате и правнуци. И тази вечер върнете се на младежките години. Бъдете ученици мои, отворете душите си, пейте, играйте, веселете се и забравете всичко, което сте прекарали през този трънлив житейски живот. Всеко начало има и край, е смисъл такъв, че трябва да приобрим на нашите намекини тази вечер. Ще продължим още малко сигурно. Аз особено съм очарован от всичко. Ако срещаме интерпретация и така нататък. И с голямо желание и вълнение искам да поканя всички до година в Етро поле. Включително и нашата учителка, приятелка и най-прекрасна жена, която съм виждал сега. В Етро поле до година ще го уточним датата. Ще го уточним датата. Така, тогава ми пожелай да бъда само жива до тогава. До година, приятели, мои, заповядайте в Петро Порен. Само да сте живи. Защото пак ще дойде ден да се опрете на мен. Останете, приятели, защото ще боли, когато някога и вас забравят като мен. Дано не е така. Браво!
Живи и здрави всички и дай Боже, още много, много години да се срещаме.